Здравейте! Вчера не съм направила и качила и едно видео в YouTube канала си, понеже ме нападна проклетата царска болест подагра и да ви кажа, но тези, които не са изпитвали какво значи болка, но болка от подагра, а не болка от раждане, защото болка от раждане сме изпитвали всички раждали жени. Краката ми се подуваха няколко пъти. Подуваха се без болка. Спадаха. Джипто беше ми изписало отпикващо средство. Казано така на пълен жаргон, не помогна. Единия път помогнаха зелеви листа, като сложих зелето върху отока и го бинтовах на сутринта. Листото беше изсъхнало, а от тук беше спаднал. Но сега болката ми е в палеца на крака и около него. Болката е адска. Зелево листо не помогна. Аромат на кализия не помогна. И отидох на джипито. Прати ме да изследвам количеството на пикочната киселина в кръвта. Вчера след обед си видях резултата по интернет. Стойностите на пикочната киселина надвишават резистентната стойност с над 200 единици. И сега трудно не трудно трябва след обед да се придвижа до джипито, за да видим той ли ще изписва лекарства, ще ме праща ли на специалист. Защото трябва да си помага. Четенето на видеа и материали в интернет няма да помогне. Макар че ще пробвам и от тези рецепти, които са предложени. Двете от които по памет ще цитирам. В вода, вряла вода, да се сложи сода, после да се, като истини, да се потопи. Памучен чорап в тази сода да се изцеди, да се сложи, да се обуи на крака, после целофан, втори чорап и така да се остави да действа. Другата мая забравих, но ще си я припомня. Сега, докато чаках тия дни резултата, доктора каза да мажа на листе и мехлеми. Аз бях си поръчала крем от мас на мармот.
и с него си го мажа. Не знам дали има облегчение, може би някакво минимално. И така. Сега ще си направя макаронки да си хапна. И трябва да слеза и до магазина нещо да